Било още в началото на времето, когато хората почитали вечната велика богиня. Тя имала много имена. Най-старото било Евринома, скитещата на време, първосъздателката. Тя изскочила гола от хаоса и танцувайки създала всички неща. Приемайки формата на гълъбица върху вълните, скитащата навред измътила яйцето на Вселената. А от него са извикали всички неща. Слънцето, луната, звездите и земята с нейните планини, реки и дървета. Великата богиня извършвала подредбата на годината в 13 месеца, разделени на 2 сезона от лятното и зимното слънцестоене. Имената, които двамата носили, били Талор и Карпо, Цъфтеж и Берекет. Тя подарила календара на първите хора, много преди бащата на времето Хронос да започне да изяжда своите деца. Здравейте, любители на находките, археологията, историята, виното, хубавите жени, прясната сланина и компота от сливи. Подготвили сме ви чисто нов епизод на Покажи ми находка. Днес ще ви представим един невероятен артефакт. Той датира от най-старата история на българските земи и е изключително озадачаващ. Тази находка е открита в умишлено подпалено жилище от праисторическото селище в местността Чардако край кюстендилското село Слатино. Обектът датира от началото на 5-то хилядолетие преди новата ера. Това ще рече, като го изчислим, че ще ви покажем находка от човешката история, която е на достолепната възраст на има-няма 7000 години. Да. Моделът на светилище от Слатино е с правоъгълна форма и може да бъде оприличен на ютия за гладене, но не като съвременните електрически ютии, които майките ви ползват, а по-скоро като тези, с които бабите ви са гладили, след като са ги затопляли върху печката. Предметът може да бъде оприличен и на малка каштурка с странна декорация. Пред отвора на фронталната част е разположена тясна площадка, а върху 4-те ъгъла на покрива са моделирани антропоморфни изображения. Върху предмета са нанесени многобройни врязани, набодени и пластични орнаменти, които се наблюдават при повечето подобни предмети, открити на археологически обекти, датиращи от каменно-медната епоха. Специфичното при изработката му е наличието на зооморфна дръжка, която е оприличавана на змия и тълкувана и като фалус. Това ни подсеща за старата българска максима «Пиши на стената и да бегаме». Въпросната дръжка помага моделът да бъде обръщан на тилната му страна, откривайки таблица, изобразена върху опаката му страна. През годините са открити много подобни модели, но този от Слатино е уникален именно по таблицата, изобразена на него. Може би вече се питате какво пък толкова уникално може да има в някаква си таблица, изобразена на почти първобитен глинен предмет, преди въобще някой да може да ползва компютър или друго съвременно чудо на технологията. Всъщност, до съвсем скоро човешката праистория за нас, съвременните Homo sapiens, е по-скоро лишена от задълбочени познания за света и Вселената. Далечните ни предци са разглеждани или като полудиваци, борили се за оцеляване с дивата природа, или като посетени от извънземните, които от добро сърце са им подарили някакво там по-висше познание. Идвам с мир, диваци земни, но са ви познани.
Наличието на подобни находки като моделът на светилище от Слатина обаче определено е в разрез с това виждане. Като се замислим, че строежът на мегалитните храмове на остров Малта, Стоунхендж и египетските пирамиди не е особено отдалечен от направата на модела на светилище от Слатино, това по-скоро ни кара да се замислим дали въобще някога предците ни са били наистина диваци. Отговорът на този въпрос по-скоро е твърдо не. Трасологичният анализ на находката е установил, че посоката на разчитане на таблицата е по колони, отгоре надолу и отляво надясно. Въпросното изследване е проследило всъщност посоката на врязването на линиите и чертичките в отделните кутийки на таблицата. Нека сега да разгледаме съдържанието на въпросната таблица. Първата, третата и петата колони съдържат общо 30 празни квадратчета, от които 12 са отцветени с червена охра. Установено е, че този цвят е асоцииран с женското божество от праисторията, наричано Велика богиня майка. Тук те са означени с червени точки. Втората, четвъртата и шестата колони са заети от 27 полета, запълнени с вертикални и хоризонтални чертички. Остават 3 празни квадратчета, отцветени в сив цвят. Според откривателя на модела, археологът Стефан Чухаджиев, таблицата представлява лунен календар с означени 30 дни и продължителност от 12 месеца. Той разглежда първото отцветено с червена охра поле в горната лява част на таблицата, като означение за начало на годината, която започвала около 22 декември. Чухаджиев не изключва и възможността предметът да е имал предназначението на вечен календар, който да е служил като запис на астрономическите познания за бъдещите поколения. Хипотезата на Чухаджиев е безспорно интересна, но практически недоказуема, поради липсата на каквито и да е подобни находки и писмени източници от епохата, които да послужат най-малкото за сравнителен анализ. По-опростенчески подход може да изтълкува таблицата като система за брой на добитъка, например, но простата логика изключва чак такова профанно приложение. Малко след като Стефан Чухаджиев публикува находката, професор Васил Николов излага своето тълкуване и изказва хипотезата, че върху модела на светилище от Слатино вероятно е изобразена схема с периоди на селскостопанска активност, свързани с обработката на зърното и земята и с менструалния цикъл при жените. Николов посочва за начало на годината в този календар пролетното равноденствие. При такова начало месеците се обособяват в таблицата последния начин. Първите 3 месеца отговарят на периода от април до юни, когато се полагат грижи за новата реколта и кипи смислен труд. Вторите 5 месеца обхващат периода от юли до ноември, когато се жъне, събира се реколтата и обществото се подготвя за зимата. Последните 4 месеца обхващат зимата, от декември до март. Друг изследовател, покойният български археолог Николай Дерменджиев, подлага модела на светилище от Слатино на обстоен археоастрономически анализ, чрез който се опитва да разтълкува календарната таблица. Дерменджиев е съгласен с хипотезата на Васил Николов относно началото на календарната година, която по негово мнение е по-вероятна, не само защото разделя годината на 3 сезона, според видовете земеделска активност, но и поради съвпадението, което вижда с древноегипетския граждански календар, в който сезоните също са 3. Той е съставен от 12 месеца по 30 дни и 5 денонощия, наречени епагомени. Тук обаче не бива да подминаваме важната подробност, че въпросното съвпадение може да е случайно и също така да не забравяме, че не съществува потвърждение, че таблицата върху модела от Слатино представлява именно такава календарна схема. Това е само хипотеза, изказана от професор Васил Николов. Дерменджиев прави многобройни паралели на основата на по-късни познати календарни системи. Анализът му обаче остава непотвърден, тъй като не могат да бъдат осъществени сравнения с подобни находки от същата епоха. На този етап доказателствената база, меко казано, не съществува. Дерменджиев дори заявява, че календарната таблица вероятно е копие на календар, който е бил съставен и ползван в продължение на стотици, дори хиляди години от праисторическата култура, която го е създала, което граничи с свръхинтерпретация. Но това не е новина в балканските ареали на археологическата и историческата наука. Тук обичаме да гмечим и да преяждаме, особено с романтичните версии на историята, а и както Умберто Еко признава в един свой труд, свръхинтерпретацията е по-интересна и по-ценна в интелектуално отношение от разумната, умерена интерпретация. Няма да отваряме дома за сензациите на историческа тематика, за да не ни заподозрете в тракофобия или опазил ни Господ в българофобия.
Включва се една извънредна дискотека в меден рудник в Бургаско е открита Хеопсовата пирамида. Чувам вас. Оказва се, че в Каспичан са открили изгубения град на Май и върху него са построили мол. На този етап единственото, което може да се твърди с голяма доза сигурност, е, че изобразената таблица не е просто декорация на предмета, но как точно трябва да се разчита съдържанието й, остава загадка за науката. Факт е, че в близката околност на праисторическото селище от Слатино съществуват няколко скални светилища, където могат да се наблюдават както слънцестоянето през лятото и зимата, така и равноденствието на пролет и есен. Тези обекти обаче за сега, освен тарашени от иманяри, остават напълно неизследвани от учените. Друга прелюбопитна находка от праисторическото селище при Слатино е един биконичен прешлен завретено изработен от глина. Находката е с характерната за епохата врязана украса. Предполагаемото астрономическо съдържание на предмета е представено за пръв път на международната конференция Оксфорд 4 в Стара Загора в началото на 90-те години. Подробен анализ на тази находка е публикуван 9 години по-късно от археоастрономите Веселина и Димитър Колеви и откривателят Стефан Чухаджиев. Според изследователите, върху едното лице на артефакта около централния отвор е изобразен трапец с опашка, който напомня съзвездието Голяма мечка, а на срещуположната страна подобие на Лабрис, двойна брадва, чиято конфигурация напомня съзвездието Лебед и долния сектор на съзвездието Цефей. Внимателната изработка и сложната орнаментика на модела на светилище и биконичният прешлен завретено от Слатино свидетелстват за особеното значение на тези предмети за човешката общност, която ги е създала. Общоприето е мнението сред специалистите по праистория, че действия като тъкане и предене са имали важна ритуална страна в онази далечна епоха. Индикациите за особен интерес към календара и положението на небесните тела, вероятно кодирани върху двата предмета, едва ли са случайни. Това може да е изненадващо успешен опит за пресъздаване на видимата небесна сфера с нейната характерна форма и динамика. Таблицата, изобразена на модела за сега, не може да се разглежда като свидетелство за съществуваща календарна система, с цялата сложност на същата, която е свързана с движението на небесните тела. Но подозрението, че именно това е значението на изобразената таблица, остава. Точните в математическо отношение места на изобразените съзвездия на прешлена завретена предполага наличието на съществуващо познание за азимута на небесната сфера. За да бъдат коректни тези изчисления, е било необходимо и познание относно формата на земното кълбо и полусферичният небесен свод. Очевадно е, че такова познание е било налично в каменно-медната епоха и праисторическият човек го е прилагал. Шокираща новина. Земята не е била плоска преди. Ами човек, сега е плоска би. Той са лъжци, голубоземци. Леко изненадващите астрономически познания от този времеви период свидетелстват, че планиметрията и математиката не са били тера инкогнита за човека. I am Meren J. Habibi. Това ни води до осъзнаването на факта, че същият този човек е познавал и мярката, която по-късно сме нарекли числото Пи. Изумителен е фактът, че върху малкия глинен прешлен завретено е проектиран небесния свод, пропорционално умален благодарение именно на познаването на числото Пи. Тук ще ви припомним, че Пи е математическа константа, която представлява отношението между дължината на дадена окръжност и нейния диаметър и обикновено се използва в математиката, физиката и техниката. Тази формулировка в този вид е избистрена няколко хилядолетия след каменно-медната епоха.
вашето кафе, господарю. Тези две находки ни подсказват, че в каменно-медната епоха вече са съществували напреднали знания за света и за астрономическите явления. За какъв мащаб на знания става въпрос? Все още остава загадка за нас. Само бъдещи изследвания и проучвания могат да докажат това. След откритието на обекти като Гьобекли Тепе и Карахан Тепе в Турция, вече няма съмнение, че праисторическият човек е бил в състояние да разбира значително сложни математически концепции и е познавал явленията в заобикалящия го свят изключително добре. По времето на социализма, модерната тогава марксическа историография разглеждаше праисторическия човек през призмата на пропагандната парадигма и го беше омаскарила като пракомунистът от първобитно-общинния строй. Историческата истина в онези години ни учеше, че този човек, поради липсата на класов враг и наличието на частна собственост, е имал достъп до всички обществени блага, докато геройски се е борил за оцеляване в началото на времената. Борбата беше много важна в онези социалистически години. Всички се борехме за живота нов, а тези преди нас се бяха борили и те, ама по-геройски от нас. Имаше порив за подвиг нов. Ние сме на всеки километър от тук до края на света! Извън това клише обаче научно-техническият прогрес, чието постижения бяха обожествявани в обществото ни, което очакваше светлото бъдеще, дори и бегло не можеше да се асоциира с марксическия първобитен комунист. Какви ли крилати фрази биха били написани и пуснати в обращение, ако пропагандната ни машина знаеше, че пракомунистът е бил напред с материала в научно-техническия прогрес? Просто ни е страх да си представим. Пролетарии всех стран, соединяйтесь. В наши дни вече сме осъзнали, че самото съществуване на немалко находки, датиращи от каменно-медната епоха, които са открити на обекти в България, свидетелстват за богатите научни познания на тази първа европейска цивилизация. Безкрайно забавен е фактът, че разбирането на праисторическите хора за астрономия и математика е било повече от изключително добро, докато техните модерни правнуци питат за всичко Google, а някои дори искрено вярват, че Земята е плоска. В заключение можем да кажем, че разгадаването на таблицата, изобразена върху модела на светилище от Слатино, все още предстои. Покойният български археолог Николай Дерменджиев споделя убеждението си, че изобразеният календар е копие на активно ползван вечен календар от праисторическите общности в тази епоха. А дали има други копия от това пособие и дали Земята крие още подобни находки, само бъдещите проучвания ще отговорят на тези въпроси. В своя анализ на модела, Дерменджиев споделя, че според него праисторическата общност, изработила този предмет, се е състояла от любознателни и изобретателни хора, които са се справили без помощта на бройна система. Според него, изработката на този артефакт е дело на добри математици и астрономи, които са използвали способа за умножение с крайни добавки и живо са се интересували от движението на Слънцето, Луната, планетите и звездите. Ние можем само да добавим, че пълното детайлно проучване на много археологически обекти в България, датиращи от каменно-медната епоха, чака своите по-светли бъднини. Кой знае, може би пък изследователят, който ще разгадае таблицата, изобразена на модела на светилище от Слатино, да е сред вас, които гледате в момента това видео. Можете да видите моделът от Слатино и голяма част от артефактите, разкрити от екипа на Стефан Чохаджиев по време на разкопките на праисторическото селище, включително и биконичния прешлен, завретено изложени в регионалния исторически музей на град Кюстендил. Моделът е под номер 13 в музейната експозиция, посветена на праисторията на региона.
Надяваме се, че с този епизод на Покажи ми находка научихте нещо ново и интересно. Абонирайте се за канала ни, ако харесвате съдържанието, което създаваме. За нас ще е чест да сте наши зрители. В случай, че желаете да продължавате да откривате любопитни факти за подобни археологически находки, моля оставете ни вашия коментар, за да можем да ви зарадваме с още повече нови епизоди. Не забравяйте да кликнете и върху камбанката, за да бъдете известявани за новото съдържание, което качваме. Можете да ни последвате в Instagram и TikTok за още повече любопитно съдържание. Довиждане до следващата находка!